Здравейте, сега ще ви покажа разликите между оригинална кукла Монстърха и неоригинална. Да знаете, аз по принцип не им мрежа косите, но този път се опитах да им срежа доколкото мога косите и не съм успел много добре, но по принцип от седмици почна на Франки да и настръхва косата и на Кати Нуар, не знам, той им настръхва космите на косите. Вече да, така, явно затова не изглежда много средствено, но иначе по-средствено от преди, защото преди не ги решах и защото сега вече пак не ги реша, но само някой реши да реша и така някой кукли, та лично много я ресах и давам така тая неоригиналната Франки, която си купих вчера, както знаете, вчера вечерта и днес много я ресах. И така, и между другото днес като бяхме вероченци, бяхме на тържествено по вероченци, казвахме стихчета там, получихме момчетата и момичетата получиха подаръци и по еднакви подаръци и момичетата такова получиха еднакви също и момчетата също еднакви, но пак но все по три подаръка, нали, получиха момчетата и момичетата, всяко момче и всяко момиче по три подаръка получи, момичетата еднакви, момчетата еднакви и всички момичета получиха такива пастели на Мини Маус, ето тук пише Мини, тук е Мини. И ето тук има пастели за всякакви цветове, секунда да ги отворя. Черно има, тъмно-синьо, лилаво, тъмно-зелено. Това мисля, че е още по-тъмно-зелено. Зелено има, жълто, червено, розово и отново червено, кафяво и бяло. Ето така. И така, съжалявам, ако бъркам някой свят, но на камерата се вижда, аз ги гледам от камерата, те не се виждат много добре на камерата. И така, защото е малко тъмно навънка, нали, и съм пуснала лампата, но пак не е много светло. И така, следващият ни подарък е всяко момиче получи по една такава стрелка. Можете да използвате изиграчка за сладолед за куклите ви, много изглежда вкусен. Аз наби малкото сладолед, че го загубих, но може това да го използвам, като не е голям сладолед, поне да го отворя, че ми се спирам това отново. И ето, това е острилката отвътре, тук са остри и това е с контейнерче, за да не ви пада отвънка, защото много ме дразни, да ми пада отвънка и най-сетне с контейнерче отвътре и много благодаря на вероучението. Те, които нали слагат подаръците вътре и така. Първо, като един голям вкусен сладолед, както виждате, Колкор пише, явна фирмата. Тук пише все едно фирмата. Тук има ягодки в мляко и бомбонки, розови, оранжеви, зелени син, както виждате. Кипящите в мляко изглежда доста вкусно. Така ми отгоре има кремче. Дадоха и по едно киндер яйце. И вътре ни се падна, има различни, се събира колекция, но свърля в личето с останалите неща, където може да се паднат от киндер, в смисъл от тази колекция останалите животни от джунглата, където могат да ви се паднат. И на мен от тази колекция ми се падна бял много сладък тигър, в начало помислих, че зебра преди да видим, после видях, че тигърче и така. Той има си доставка и тук се слага много лесно с глага, по най-лесно мисля, че от всички киндер играчки, така е тук. Тигърчето. Ето, наредят. Ключа за тип зебра явно. Мисля, че има такива тигри или не знам де. И така, да не давам повече време. Това казах ви трите подаръка, които бяха киндер яйцето учения, които от тържеството ни подариха на всяко момиче. На момчетата явно, пак на Дисни, но с Мики Маус явно са ми подарили такива. Явно друга стрелка, когато момчешка са ми подарили. И също киндер яйце бях сложили и така. Е, сега да започнем с темата на самия клип. Знам, че ще стане по-дълго от обичайно, защото и се забавих с тези работи. И става още по-дълго от обичайното. Самата тема на клипа е да направя между оригинална и неоригинална кукла Монстърха. Е в случая Франки, но не искам да копирам клипа на едно момиче, така че няма да го кръщам специално, нали, за Франки да е оригинална и неоригинална, просто за Монстърха. И така, дай. Така, сега първата разлика е, че винаги трябва да е нещо по-различно, примерно да е вързано на опашка и такива работи, и в случая е вързано на опашка, аз си я вързах по, смисъл реши да я върза по-модерно да бъде малко, защото хоче да отива на роклята, тъй като тя малко скъс и безствено нищо, аз реших малко да отива на роклята, тъй като този ластик не беше много подходящ.
Според мен и да, така. Аз си сложих този ластик и ето косата и... Знам, че няма да ви хареса това видео, че ще стане дълго като другите ми, знам топло е. И така, няма доста е добре да го направя. Така, оригинално е да е с опашка да и във филма такава, тя във филма не е такава, в смисъл. Дори да има такава опашка по някакъв път, тя... По принцип тази кукла пишеше първото, че е малко страхе на кутията си и пише колекцията обикновено, а тази е неоригинална и не пише. И това е по истинската Франки пишат. Тя после за дрехите ще говорим. Тя не е на опашка обикновената Франки, тя е спусната коса като тази. Има една обвързана опашка лека отгоре, която е много яка и готина. И беше много мека косата преди да се разроши. Аз малко спирах и клипа да я срещу, ето тая опашка ви говоря. И така. После оригиналната Франки си има нейните дрехи във филма, които има. Ако ще да са други, са в някой филм все пак ги има. И тази рокличка я знам, тя нали е оригиналната. По принцип във филма си ходи с нея. Обикновения филм. Иначе може и да са ви от друг, примерно от някой 3D филм, примерно от Буйорк и такива работи, но щом ги във филма, значи са оригинални дрехите и самите кукли. Но като тая рокля, първото, което е се късат лесно и повечето ми приятелки са ги преоблякли, тъй като нали, се късат роклите постоянно, те са ги преоблякли с направени от тях дрехи, защото аз не знам как да си направи, защото тази тая рокля доколкото може. И така, ето така се скъса на мене. Но мисля да я махна тази рокля, макар и да я отида на ластика и така. Те се късат в принципа, но обикновените не се късат. Няма как, те са от платна крема. Устойчи в плата, те я са от някакво такова, не знам къде да обясня. Всички неоригинални барбита и уинкси и всякакви кукли и брат дори. И всякакви неоригинални са с такъв... Не е плата, такова напитане като пликче, нещо такова подобно. И е усещи така. Отгоре такова, в смисъл, тя не е оригинална, да, тя дори не носи изобщо, може да носи по някой път розо, но в смисъл съвсем малко. Тя дори изобщо не се лежите с розо, тук не е оригинално, дори да с така рокля като на фея. Тя изобщо не е оригинално за нея, ама изобщо, ето затова ги мраза също, така не е оригиналните кукли. Не ги мраза, извинете, преди ги мразах точно за това, а иначе такова... Аз харесвам ни оригинални, не оригинални. Вече не ми пука дали са оригинални или не. И така... Но пак си харесвам повече оригиналите, но малко повече вече и така. Ето вижте оригиналната Франки си има болтове, пропуснах да ви кажа. Тази си няма болтове, не оригинална естествено. Но тук си има шеф и тук си има шеф, но тук има по-дълъг шеф, а тук по-малък, защото куклата е неоригинална. И очите са две тъмно-зелени, докато оригинално на Франки да е с едно синьо и едно зелено око. Това е оригиналното за нея. И такова обувки, така, тук тя оригиналното няма шеф, а тази има на крака си. Шеф и ето тук по краката си много хубаво така. Те са много тънки крака, а тези са малко по-така хубавички. Хубави са, те са тънки, много тънки и така. Само да не е оригинал. Колко не ми харесват краката и къса време, особено стъпалата от въртите ми си. Ето знаете, на тази ми се паднаха два чифта обувки. Така. Следващата разлика е, че нали, първо няма обици, на оригиналните имат, а не оригиналните не им. И второ, вижте тези обувки на Франки, нали, поне в... Важното да ги има в някой филм все пак, но тези са тези, които са и в истинския епизод. Нали, с тези където са и в епизодите, извинявайте, обърка се, в епизодите им където са, по принцип са си за такива, тези с такива обувки. Те трябва или в епизодите, или в някой филм, ако е оригинално да има такива обувки. Пък тая... Тя има някакви розови обувки, които изобщо не са в нейния стил и не отиват. Първото, което са три в кутията и не могат да и се сложат изобщо. Сега ще ви покажа, вие от вчера знаете, че не се слагат. Ето три са и упаковката на неоригинална мострака и с измислен грозен такова знак, който е грозно лого на мострака. И тук е измислено някакво грозно лого, грозни такива...
знаци и такива работи. Изобщо не си отива това, нали, такова на неоригинално. Така, извинете, но ми спря камерата и надявам се пак да не спре и така. И също на неоригиналните кукли са само по 2 лева или по най-много по 10 лева куклите им. На неоригиналните кукли всякакви, освен Monster High, всякакви са много евтини и са измислили грозни логота и такива знаци, докато на оригиналните са си оригинални. Значи по-хубави са и също така по-големи кутии и оригинални картини от филма са сложени. Така, виждате обувки на тази кука и сега ще ви покажа как се използва. Как се ми се махат и мога да се разтегна мисля нататък краката и ето, веднага се вържа, така сега ще ви покажа. Сега не падат, но вчера падаха. Както знаете и сте свидетели, ако се гледа вчерашното видео и вещите, само да го дръпна напред, то пада, защото не могат да се разтягат на страни и така приказва, както и казвам, се връщат на страни с нещо и не има, виждам, че тая колко. Знаеш, че се спря камерата, но страната ми е пълна и максималното време не се върши да снимам, не знам, че то. И така ми, както знаете, три обувки по-странно са сложили вътре и сега ще ви покажа, както знаете вчера. От вчера тея кукли, нали от вчера, както ви казвам, клипа преклима на тази, не оригиналните кукли, така краката им не могат да, на тази поне не може краката и да се свият на да се раз, да правиш, на смисъл да, да се ги разтяга, не може, ето не може, защото една ви се свърши. Гадно, и сега ще ви покажа, че падат те обувки, ще ви докажа. Нали вчера да сте ми свидетели, ако сте гледат клипа на ревюто на тази, че падат. Следват само така, като ги оставите, иначе оф, пак нещо падат малко. А иначе, като те, нали, се мръдна кръвка на пет един, падат. Ето така, като ходим, например, и падат, защото не мога да се стягат на стена и така. И ето, те, докато на тези обувките им, нали, са оригинални и не са такива. И не им падат изобщо, са закрепени за тях. Добре, така ми се свиват в китката и в паката, докато те с много твърда гума на ръцете и така се връщат. В смисъл така, като ги свиете се връщат. Но Wings са така, но поне са гумени на оригиналните Wings и са такива, могат да се свиват, докато те са твърда гума. Неоригиналните Monster High и всякакви неоригинални. Това краката им са пък от още по-твърда гума и могат да се разкрачват, както ви казвам. Ужас. И кутиите на тези кукли, между другото, са с оригиналното лого. Не, по-хубаво, което е оригиналното лого на Monster High. И също така са по-големи, такива по-хубави са кутиите. Картинки от филма има, тук няма. Тук има, дори да има, са измислени. Такива явно ще са измислени, ако има кукли. Такива картинки на оригинални. И това беше от клипа за ревю, за... да, но този клип как показвам как правя разлика, дори да е ужасно да се получи между оригинална кукла Monster High и неоригинална, не специално за Франкия, е просто клип такъв. Такова е просто за разликите им на оригинална и на оригинална Monster High и те я са, и ви показах и те от тържество от подаръците. И тая ме странно още, че има три обувки в комплект. Беше обута с две, като я взех паднаха вътре в кутията, защото не може да се разкачва и се блъскат и падат. И вътре сложена още една обувка по погрешка ли, не знам, защото много е странно и смешно. И е така, и да, и тя двете ордене си прилежат повече от тази, и така не знам, защото тая сложена, ако тя е излишната. И това беше от мен и от клипа, я се да не стана 18 минути, и това беше от, защото нали аз го пуснах втори път, не втори път, защото ме мързи, продължение направих, ще го следя с програмата ми. И това беше от клипа, надявам се да не съм пропуснала нещо, както ушите на Клаудин забрах минали път, но те са си еднакви, както с, нали, оригинални и неоригинални. Това беше от клипа. Гледайте другите ми клипове, коментирайте се, абонирайте. Чао, чао! Енчета!